Голямата надежда на българския бокс Даниел Асенов от боксов клуб Априлец Бояджик стана вице-шампион на Европа в приключилото първенство за младежи в Загреб. Даниел, неговият по-голям брат Катин, също участник в шампионата, и техният треньор, легендата Димитър Мотафов, разказаха за своето представяне на брифинг в община Тунджа. Даниел спечели единствения медал за българския отбор на ринга в хърватската столица. Тайсена от село Кокорево, както го наричат в боксовите среди, стигна до финала след победа над силния азер Мусаф Юсифзада в финала в своята категория до 52 кг, Асенов загуби по точки от британеца Мухамад Али. Всички бяха много добре подготвени, добре се чувстваха, защото бяха много добре подготвени, но не знам, повечето от нас бяха много ощетени, защото съдийството като цяло беше много слабо и, както знаете, вече един съдия е нокаутиран заради това нещо. При мен беше много трудно. Първо играх с един бронзов медалист от Европейско първенство в Анапа. Натиграл го и го победих. После играх със световния шампион от миналата година, ирландец. С него ми беше още по-лесно, защото навлезнах добре, навлезнах вече в състезанието. После се срещнах срещу един азер, къде имам загуба от него на световното първенство. Заради него не можах да взема медал от световното, но успях да го направя за смях, така да го кажа. Финалният матч беше много оспорван. Добър боксер е англичанинът, но може би се чувствах малко ощетен, защото наистина му нанесох много повече удари и по-чести, и всеки мой удар беше за нокдаун, така да го кажа, докато той просто мачкаше, не можеше да удари толкова силно. И първи рунд ми го дават, че го взимам, втория ми го дават загуба, третия, къде най-много го бих, също ми го дават загуба. Според мен боя беше равностоен, даже третия рунд показа по-големи боксови качества, но му дадаха загуба. Но и второто място за нас е голям успех, тъй като от цяла България едно момче от село Кокорево е почти европейски шампион. В шампионата в Загреб участваха 233 боксери от 41 държави. Най-много медали спечели Русия. 2 златни, 1 сребърен, 2 бронзови. След Русия се нареди Италия с 2 титли и 1 сребърен медал. А шампионът в категория до 64 кг, Винченцо Аракия, олимпийски шампион от младежката олимпиада в Нанджинг, беше определен за най-добър боксер на първенството.